Скъпи приятели, ето го епизода за играта Играта се казва War Robots. Не знам дали го казвам правилно, но да влизаме да ви я покажа. Много е яка, мен специално макифа, направо меля са да я играе. Трик симулатора е тая игра са буквално тия игри. Вчера съм ги играл. Предния ден съм ги играл, по-предния ден, по-предния ден, по-предния ден, да. Като Truck Simulator, приятеля, той на акаунти ми се е сменял. Truck Simulator, аз го имам от когато съм го пуснал. В момента, в който го пуснах, аз се го изтеглих. Ето, приятели, моята войвода, моята хайдушкачета. За сега е мега слаба. Така. Сега става да дойде и тук да се изложи. Смени робота, шибания. Смятам да взема ток електрожена вземам. Аз защо викам електрожен, защото е това горе бие ток. Аз казах нещо. Айде! Да, не трябва да престана. Чакайте. Ето и тези двата, както ги виждате, четвърти и пети левел. Четвърти и шести, извинявам се. Четвъртия е Galvatron 2, а първия, това на шестия е Galvatron 1. Ето аз не си ги измислял, нали? Ето с щита, дете е пети левел, аз му викам щитанко, а ето е тук му викам грознинко. Ето. Да, ето, 100 минути. Значи, сега ще видим, приятели, и тук се избирате оръжия, сега ще ви покажа, и тук се избира. Това са моите оръжия, които сега имам, слагал съм много оръжия на моя робот. И това е, да, както виждате, не си мисля, че е лесна, играта е мега трудна. Това нещо, приятели, никога не си... Това е ток, това бие ток, но това е мега силен ток. Като за сравнение, това само стреля тук, е така прави зъд и стреля един път тук. Хайде да почваме, без да се замисляме, да почваме. Ако искате... Обявявам го това като поредица. Хайде. Караме нова поредица и ще на ръка, за да знаете, трошим се с роботи. Това е част едно. Сега къде да се спълним, дете има най-много хора, естествено, там. Хайде ще взема Грознанко. Да, приятели, аз тук съм ужас. Не сега отивам да го разкатая. Наш го правиш. Само да кажа, че тази ракета дет наша има отгоре. Аз само да кажа, че май се купувам същия отгоре. 1 милион и 700. Както видяхте, аз съм 1 милион. Моля. Виж го, приятели, гледайте го това как гърми. Сега гледайте. Бам, то го взривява целия. И едва го свалям. Вижте, сега. Пиу! Що не му сваля хилто е? Това е много слабо. Картишниците свалят повече. Не, приятели, просто това е огромен робот. Сега се доближавам до него. То се сети кога ма стреля. Когато умря. Приятели, това вече е проблем. Това е много голям проблем. Бам! Ама знам как го пилна. И на това. Това беше. Въздърви, не, това го уби наша. Браво е наш. Сега някой го прави. Маля, то... Не, това бие ток, приятели. Това е много силен. Това бие ток.
Мале, много ма кефят тези игри, аз много обичам бойни игри. О, не, това беше грешно. Пред само да кажа, че този робот е много мощен, защото е на 100 000 кил. Сега съм на 62 000, тук пише, аз съм пилот. Окей, 7-9, нещо си там 4. Готов съм и пил! Айде, довършен си! Чакайте, че някой ма стреля в гръб. Абе, ей, ти мър... това е наш. То не е мъжко да се стреляте в гръб, бе. И аз от 20 минути... ми спряха ме. Картечниците, примерно, много бавно се зареждат. Сега той ще го пилна, нали, с това. Това да кажа, че моето оръдие стреля до 1 км и 100 метра стреля. И аз само го стреля отзади и той само усеща едно почесване. Аз казвам, че не е мъжко да се стреляте отзади, аз го правя. Ей сега, приятели, го боцна. Сега гледайте как ще го боцна. И го хедшотнал го май. Не, това беше наша. Когато ви изпише кил, означава, че вие сте го убили. Говоря на вашия екран ви изпише. Да, то откъде знаете на кой екран го изписам. Иначе, приятели, не се тревожете, дори да загубите пак говоря печелите пари. Аз губя и печеля по 100 000 печеля. Не, по 100 000 печеля като спечеля. Това беше. Виждате ли, приятели, как ме нагърмя с тока? Това е ток. Това са едни кълба ток. И след това ми ги гърми, аз съм вече аут. Кръка ми е щупен. Сега мисълта ми. Сега виждам го как се подава на фронта. Лека по лека на хаум. Това е ток. Това е нашия дедвин. Абе, брат, той със същия кап. Не, това става. Приятели, искате. Аз, например, искам да съм тук. И взимам, айде да вземем това. Този, приятел, е уникален щитанкош. И аз нормално викам те, защото има щите така. Блок. А стреляте, може да стреляте така по едно, може и по две. Ако искате всичко, натискате чарги. Той е много мощен, Ето баки мощния. Приятели, аз даже не знам, що си... Той си вика, какъв този дет мъчеши, бе. Това си вика. Да не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите лайк, харесва ли ви. Аз не мога да искам да целя какъв видата. Май ще се срути да умра. Не говоря от височината да умра. Това съм сакатишо. Нашия е така какъв аз това го наричам какъв видео. Виж го, брат, това е мега гнусно. Наш. Маля, помислих си, че е реклама. Ама Виктори! Ей! Победих! Ще купуваме нов... видяхте ли 90 000 пече? Сега, приятели, сега ще покажа за кой герой събирам. Роботите, аз се чудих 10 дена как си купувам роботи. Като дойдете, например, стари са ви тия букуци и искаш да вземеш тоя. Аз сега хем ще купя робота, имам 1 милион. И идва ще е тук. Ченс робот. Това са моите роботи, деца ги имам малиня да ги сменя. Тя ме стори. Лишат. Тук натискаш и го купуваш. Сега ще ви покажа аз каква машина ще си купувам. Това чудо ще купувам аз. Приятели, това означава, че тук, нали, видяхте оня същите, как има мали 9 минути. То рано е. Сега ще се спрем. Тук можем, нали, видяхте оня същите, има по 2 картечници има. На този, ако искам, сега мога да му служи и да го направя с 5 картечници. Там с 4 двойни картечници.
И тук ще го купихме сега. Първото, което правиме. Има картечници, добре. Това ми е вече колко хил... 73 000! Кръстим се. И аз трябваше да го сменя. Сега кой да сменя? Той е четвърти левел ли? Да ми измислим име, измислите му име в коментарите на него. Този сам да кажа, че той ми е доста нов, ама смятам да го сменя. Смятам да го сменя с това, колкото да е странно. И всичките са ми някакви огромни, мощни. Сега това е. Първо отиваме тук. И на тук вземаме тоя. И органа трябва да му го махнем, за да можем да го сложим на новия. И вече е разчленен. Точно по-тук са. Сега ще купуваме. Това сега са долни, нали? Чакай. Има или горни са. Добре, значи, приятели, как искате? Аз мятам отдолу да го направим с тия простотия, отгоре да е картечница. Добре, айде. Айде вземаме картечница. Не, да, нали картечницата трябва да са горе. Сега нямам повече картечници, ли ще купуваме? Аз ще трябва да продам робот, за да си купувам картечница за този робот. Кръстим се. Сега моето момче ще свалим картечницата, нали аз на заем я взем, няма да ти я крада. Сори, бро. Би трябва ли? Крадам картечницата. Аз само на заем я взем. Те се разменяте. Така. Сега тук слагаме едно. Моли! 12 минути. Приятели, ако сте харесали клипа, може да се абонирате за канала. Това е част 1 от тази поредица. Не забравяйте да се абонирате за канала, да последвате клипа от мен.